Вижте какво е станало. Да. И така малко страни, но аз отдавам уважение на момчетата, които карат Влади. Затова има купа Лада, която аз съм си я направил от мене, не е към федерацията, но ще бъде връчена. И така, група Лада награждава фирма Кацарски, основен вносител на акумулаторите Варта за региона. На трето место Кирил Стаматов, Елена Тим. Енелов 10/40 маслата. Къде е Кирил Стаматов? Той може би не е знаел, че ще има награждаване за ладите, въпреки че беше оповестено, че ще има за ладите. Идва ли? Добре, чакаме го, няма да бързаме. Бърза работа нямаме за никъде, така че... Да я съгласи втори, Дилян Петров, Елена Тим, пак Елена Тим. Масла от Енеус, купата връчва представителя на фирма Кацарски, акумулаторите Варта, не само за региона, ами за цялата страна. На второ място, Дилян Петров, Елена Тим, наградите връчва представителя на фирма Кацарски, акумулаторите Варта, най-добрите акумулатори за България. Масло 5/40 от Енеус, красивото момиче на Енеус. И на първо место Огнян Пътенов, Хобикар. Честито. Купата връчва фирма Кацарски, акумулаторите Варта. И масло 5/30 от Енеус, от официалния представител на марката за България, фирма Омникар. Айде шампионите. Така продължаваме с